граждани, сега ще снимаме и не забравяйте да пишете в коментарите и за палчета. Мамо, това е твой автобус. Мам, Айде, Джо. снимам. Ела да снимам всяко. Не, Айде. не, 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 не. Крис, да му звъна ли на хората, да имаш някакво? Трябва да му звъна да вие къде. Това е дракон. Това е дракон. Да. Няколко хора. Някои кукери се правят на булки. Да, бе. Не гледам. Марибор, суве. Нали? Някои кукери се правят на булки. Имаше река, бе. Ги гърци. Фанфани ме е тук. Аз трябва да снимам. Ама ти това ще снима ли ги уния? Да, всичко. Съвсем всичко. Ето един кукер. Ето там цялата забава. Ще те снимам с тия купия. Не, Що? не искам. Не. Аз ще си избера с кои. Мамо ли, ела да гледаме там. Ей, там виждам места. Да, сега ще е оттам. Ма там нищо, сега искам да снимам там. Сега играят хоро. Аз пуското се приберем, че минем през вас да ги вземем. Снимам, че е дълго. Не. И това е всичко. Ще свършваме и айде. Чао!